Сядете се въвеше Божия, ние сме ти благодарни за тази възможност. Благодаря ти, Господи, за тази привилегия, Господи, която отново ти ни даваш Божия свет, да застане пред Твоите свят престол. И да ти моля, Господи, да направиш визитация, Господи, на всеки един от нас. И воля и воля, Господи, се реши и против Тебе, и против Твоята воля, Господи, Ти да опрочиш там Тебе. Молим, че всичката на лице на кръв, така че Господи да няма пречка, която нашите молитви да бъдат попречени. Може и вярваме и знаем, че Ти си Бог, който и ден върши чрез намерение. Предаваме се на Тебе, Господи, и търсим Твоята воля. Вярваме и знаем, че в името на Исус и кръвта на Исус има сила. Има сила, Господи, на изцеление, има сила на благословение, има сила на възстановение. Благослови Господи на скъпи сме казали, благослови Господи тези, които имат да отмагат. Благослови Господи тези братва, които държава на Господи. Благослови долото Татко Небесни. С очакване си пред Тебе, Господи, че Ти си Бог на чудесата. Всичко вършиш, Господи, по Твоето благословение, по Твоята воля. Благослови сега пастърството се в Божия святи. И нека наистина, Господи, Ти да работиш в домото. Нека, Господи, домото да бъде светлината и светлта, Господи, която ще много други имат да се спасят. Боже, ни благославяме в името на Исус, да се оставим от Твоите ръце. Моля Ти, Господи, за тази вечер на Твоето Слово. Господи, Ти речи на Твоето Слово, за да се нахраним. Нахранят, Господи, да бъде Халелуя се, Боже Бог. Да бъде, Боже, от Твоето Слово, Господи. Да, Господи. В името на Ти сега се оставим от Твоите ръце и казваме Алелуя. Амин, амин. Амин. Брат Митко, спи микрофона, ако обичаш. Така. Брат, точка иска се молиш, брате. Небесни Татко, благодарим Ти за днешния ден. Благодарим Ти за тази вечер, че отново сме се събрали в Твоето име. Благодарим Ти за милостите, за благостите, които показваш към нас грешните. Благодарим Ти, Небесни Татко, в името на Исус Христос те молим и Ти благодарим за Твоя възлюбен Син, че даде живота си за нас, Господи, че изтърпя тези мъки на кръста, Господи, за да може, Господи, ние сега да бъдем освободени, да бъдем, Господи, благодарим Ти за спасението, Господи, че ни извади от тъмнината и ни пресели в Твоето царство. За тази незаслужена Божия милост, Господи, която показваш към нас грешните, Господи. Благодарим Ти, че без ние нищо да сте направили, даде живота си за нас още бяхме грешни, Господи. Благодарим Ти, че си ни врязал имената си на Твоята ръка, Господи, и не може да ни грабне от Твоята ръка, Господи. Благодарим Ти за силите, за мъдростта, за вярата, която ни даваш, Господи. И Ти благодариме, Господи, че сме се събрали в Твоето име. Сега, Господи, Ти казваш, където двама или трима се събрали в Моето име и аз съм там. Благодаря Ти, Господи, че си верен на Словото да изпълниш всичко, което си ни обещал. И ние вярваме на Словото, Господи, и ние се уповаваме на Твоето Слово, Господи. Помогни, дай ни мъдрост, Господи, дай ни от Твоята мъдрост, Господи, да може да вземаме правилни решения в живота. Помогни ни, Господи, да извариме пътя, Господи, който си ни начертал на всеки един от нас, Господи, без да се отклоняваме наляво и надясно, без да изоставаме от Тебе, нито да избързваме, а да вървиме с Тебе, Господи, ръка за ръка, Господи. Стой до нас, Господи, давай ни сили, давай ни вяра, Господи, не ни въведи в изкушения, но избави ни от лукавия, Господи. Молим Те, Господи, благослови събранието тази вечер, благослови братята и сестрите,
Молим Те, Господи, в този момент, Господи, за България, Господи, Те моля, Господи, за управниците Те моля, Господи, благослови ги всеки един от тях, им дай мъдрост, Господи. Знаем, че всичко съдейства, Господ, за добро за тези, които Те обичат, Господи. Ние Те молиме, Господи, вземи кормилото на България, Ти управлявай, Господи. Ти ги вразуми, дай мъдрост да вземат правилните решения, защото виждаме, че целият български народ страда, Господи. Молим Те, Господи, за всички отрудени, обременени брати и сестри, които са по целия свят, Господи, сега благослови ги, изцели ги, освободи ги, Господи, за всички вързани, заключени, Господи, по болници, по реанимации навсякъде. Моля Те, Господи, изцелявай, освобождавай, минавай от сърце на сърце, от душа на душа, освобождавай, изцелявай, Господи. Моля Те за децата ни, Господи, които, Господи, са вързани с тези телефони, с тези лоши храни, които ядат, Господи. Освободи ги, Господи, ние не можем, Господи. Аз имам момичета, които, Господи, по цял ден са на телефона, Господи, и не могат да направят нищо. Освободи ги, Господи, от това нещо. Моля Те, Татко Небесни. Моля Те също, Татко Небесни, дай ни любов, Господи, между братята и сестрите. Помогни да се обичаме, Господи. Това е Твоята заповед, Господи. Обичайте се, обичайте ближния. Дай ни сърце, Господи. Дай ни Твоето мекото сърце да може да обичаме, Господи. Молим Те, Татко. В името на Исус Христос се помоли. Амин. Амин, амин. Слава бъде на Господа. Брат Янко от Англия, там си, нали? Янко. Виждаме Янко. Пастори. Давай една молитва, брат. Една молитва там от Англия. Молитва. Добре. Ще се молим от Англия. На английски ли, пастор, на български? На български, на български. Татко, благодаря Ти в името на Исус за днескашния ден. Благодаря Ти, Господи, че си грижи за нас, Боже. Благодаря, че си под контрол всичко, което се случва, Господи, в живота ми, Татко мой. Още от самото начало, Господи, на сътворението на земята Ти си знал, Господи, знаеш пътеките ни, знаеш настоящето ни и бъдещето ни, Господи, Татко мой. Благодарим Ти, че даваме цялата слава и благодарност, Господи, Татко мой. Ние Ти доверяваме за всичко, Господи, за децата ни, за живота ни, Господи, за работата ни, Господи, за финансите ни, за всичко, Господи, ние Ти се доверяваме. Дай вечер и отваряме сърцата за Тебе, Господи, Татко мой, и Те молим, Господи, да промаеш Твоето Слово, Господи, Татко мой, така че, Боже, наистина да дойде откровение, Господи, четейки Библията, ние разбираме, Господи, че когато имаме откровение, тогава се дойде поклонението, Господи, към Тебе, Татко мой. А ние се нуждаем това последно време, наистина повече и повече и повече от Твоето присъствие, Господи. Както каза Моисей, Господи, отделени от Тебе, Господи, няма смисъл да тръгваме напред, Боже. И каквито неща да има с нас, отделени от Тебе, Боже, не ги искаме. Бъди с нас, Господи, бъди с нас, Господи. Отдаваме Ти цялата слава и Ти благодаря, Господи, за пастор Фахри, Господи, благодаря за всеки един от групата, Господи, благодаря за всеки един християнин на планетата, Боже, молята наистина в това последно време, обиждане да дойде от всеки един, Господи, огън, глад и жажда, Господи, Татко мой, за Тебе, Господи, Татко мой. Защото наистина ще бъде тежък ден, когато ще се срещнем пред Тебе, Господи, Татко мой. И тогава Ти ще ни питаш, Боже, какво направи това, което Ти даде. Затова Ти моля, святи души в името на Исус. Моля Те. Помогни, Господи, на всеки един от нас да издържим до края, да опазим вярата и да извървим пътя. Моля се ми в името на Исус. Амин. Амин, амин. Спет ми, който ако обичате. Добре дошъл, брат Цунай от Холандия, той така. Бог да благослови, братко. Сега днеска искам така с Божията помощ да прочета няколко стиха от Римляни 15 глава. 7 стих най-вече. Това ще бъде темата. Затова приемайте се един друг, както Христос ви прие за Божия слава. Темата ми е приемайте се един друг, както Христос ви прие. Ще кажа, защо е важно. Важно, защото ние, идейки при Бога, идваме такива, които сме. И от всеки идва от различна позиция. Обаче, идейки при Бога, Бог иска да бъдем едно и да се приеме един друг. И сега, в Словото Божие, Матей 11 глава, 28 стих, Исус казва: елате при мен, отрудени и обременени. Идейки при Господа, всеки идва наистина. От някой е бил някъде преди това, други е бил от друго място. Това, което ни свързва, именно Христос, вярата в Бога. Така че трябва да се опитаме да се приемем, да се обичаме, наистина да имаме грижа един за друг. И както при малко брата любовта. Защото вижте, любовта е най-важната. В Словото Божие казва, Йоанна 13:5, по това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Това ще говори за лицеприятието. Това са две неща, двете крайности. В Йоанна 6:37 Исус каза: и който дойде при мен,
никак няма да го върна или никак няма да го сгоня. А ця дума, критерия да бъдем при Бога е само да искам да бъдем при Него. Всичко останало той го прави. Той не приема такива, които сме. Сега, разбира се, никой не казва, останете такива, които сте. Бог е този, който има ангажимент да промени. Но той ни приема. Някой, знаете, понякога имам за моменти горе на хора в този свят и казва, това ли сигурно си бил много грешен човек, да ти дошъл при Бога. Аз казвам праведен човек, аз гледам семейство и гледам си децата, работя си, не лъжа, не крадам. Едва ли хората имат една своя себе правда. И не мислят, че нужда от при Бога. А това е една голяма заблуда. В Исаия каза, вашите правилни дела са като мърсът има пред Него. Така че трябва да знаем, че идем при Бога, защото се нуждаем от Него. Всеки един човек след Адам Ева е грешен. В Римляни 3:20 казва така, поне всички са грешиха и никой не заслужава да се прослави пред Бога. А Римляни 5:12 казва, че си един човек греха влезе всички човеци. Така че всички хора на тази земя, от Адам Ева сам, носят греха в себе си, грешна природа. Но има изконен път. И да ги при Христос. Словото Божие казва, че чрез Христос мнозината ще станат праведни. Във 2 Коринтияни 5:21 апостол Павел казва така, Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да станем чрез него ние праведни пред Бога. Видим, че Христос взема греха на цялото човечество върху себе си. Там на кръста. И умря вместо нас и заради нас. И дайки, че вера в него, вече придобием Божията правда и Божията милост и Божията любов. И не защото ние си добри, защото той е добър, прави едно правилно дело. И сега, искам така да говорим малко повече точно върху лицеприятието и върху любовта. Но това е важно, вижте, в Яков 2 глава, Яков е радикален в своите послания. Бяра Безела пише там, и говори много сериозни работи, и тук говори точно за отношенията, които трябва да имаме за като лицеприятие. Дайте ще кажа, това е истински случай. В една малка църква, пастора си заминава от тази земя и те оставят без пастор. Имали дякони служители, но и помоли се от ръководството да прави друг пастор. И той идва от друг град, те не го познават. И не го познават, знаят само името му. И той дошъл човека и седнал там на първи ред. Обаче дошъл един там от дякон на казал, брат, тук не за тебе, тук е за другите хора. И така ми на седня. И човек отшъл седнал отзад. Те не знаят кой е той. И минало молитвата, хвалението, и тогава дякон издал, днеска, братя и сте, църквата ще пътят или кой си пастир, поръчи да намерят, сигурно кажа някой така събранието, ако беше да излезе. И човек е дошъл отзад пред и застанал пред църквата и казал, вижте, приятели, днес да дойдох тук, сега тук, някой му казал ти назад. После след 2-3 човека исках да даря за хляб, никой не ми даде каза. И днес посланието ми е да се обичаме наистина, не само да думе. И сега злото на вълна. Що викам тези неща? Словото Божие трябва да бъде живота от нас, разберете ме. Не само да учим, не само да го знаем. Във 2 Коринтияни 8 казва така. Знанието възгордява, а любовта назидава. Само дума назидание е много важно да разбираме. Някой мисли назидание, това не е назидание. Назидание се изграждаме. Стоите както зида. Тухла. Това е да назидание. И тук после в Римляни каза много интересно, че още малко да чета сега. Каза така, прочее, ние силните длъжни носим немощи на по-слабите и да не окажем на себе си. Всеки от нас се дългождава на ближния си с цел към това, което е добро за назиданието му. Значи нашия християнски живот не е само ние. Ние не сме последна точка на Бога едва не. Бог благославен. Бог дава благодат, да желая чрез нас наистина тази благодат да причина да достанем скоро в този света и повече към нашите ближни. Защото вижте, християнството е взаимоотношение. Това не е само знание. Фарисиите знаеха много. Исус каза, знаете какво каза? Слушайте това, което те говорят, не вършат това, което правят. Защото те говорят, а не вършат. Вижте колко ясно каза. А Амос в Лука ще иска така, що ме зовете Господи, Господи, а не вършат това, което ви казвам. Вижте колко е важно сега. А Яков всичко каза сега Словото Божие, което е много интересно. Каза така, първо чета Яков 2 глава, 8-9 си казва така. Обаче, ако изпълнявате царския закон според писанията, да обичаш ближния като себе си, добре правите. Не си добре, да. Но дава контраста сега, виж какво. Но ако гледате на лице, грях правите и от закон се осъждате като престъпници. Лицето, да гледаме лицето на си приятия. Сега ще кажа защо. Много хора искат да бъдат близки с някой, който е така духовен човек, който от много години вярвата, който има дарби. Всеки иска да бъде близко такъв човек. И това е съвсем естествено, да идеш в църква, нов си, иска да бъдеш някой, който е духовен. Обаче, това е добре, но
разберете, не трябва да гледаме с едно око на този, който е духовен, този, който е отскоро, едва не той нищо става от него. Това е погрешка, разберете. Бог понякога вземе малките неща и прави големи работи. В Словото Божие са много такива. Ги нямаше малък. Мусей заекваше. И колко мои каже много близки хора, които бяха малки своите очи, но Бог ги направи да извърши големи работи. Така че, идейки при Господа, трябва да обичаме да се научим да обичаме ближните си и то наистина са истински искрена любов. Защото именно любовта е това, което показва колко сме истински, ако почнем като цяло. Сега, в Яков 2 глава, от 1 до 5, говори именно за лице приятели. Това е много сериозно нещо. Да не гледаме на лице. Братя мои, да я държите вярата на прославяне на наш Господ Христос с лице приятие. И тук дава пример сега. Защото ако преди си нагугате човек с златени пръстена и с хубави дрехи, а влезе и сурмак с оплескани дрехи, и погледнете се с почет към онзи, който е с хубави дрехи, да речете, ти си тук на добро място, а на сиромаха речете, стане до подножието ми. Не правите лично побеждане и не ставате пред вас съдии. Тук буквално яко ги опреква. Кои сте ви, когато дойде човек, добре вече с хубави дрехи, ви казват си тук. Когато дойде някой с робошка или с ватенка, не, ти стаме назад, едва не си по-малък християн. Разбира, това е страшни работи. Тези неща, които Бог наистина предупреждава, не трябва да имате такова отношение към този, който успел и този, който не успел, този, който е интелигентен, този, който е по-малко интелигентен. Трябва да обичаме всички хора с Божията любов. Ако Бог гледаше на лица, може би нямаше да избие рибарите. Когато се дойде, първите хора, които бяха рибарите, Петър, Яков, Йоан и там и Филип, всички бяха рибари. И в Деяния 4 трябва да се каже, че Петър и Яков казаха, те са неграмотни, неуки рибари. Така каза тях. Значи, неграмотни, науки, обаче обърнаха света. Ходи ще да стане, ако бяха грамотни. Бог знае. За кой към тези неща? Ние имаме един критерий за хората. Бог има друг критерий. Така че и после казва така. Да ставаме пред това съди. Не сме ние, които спасяваме. Не сме ние, които определим кой става и кой не става. Това е. От нас иска да говорим за Господа, да върнем ходите при Господа и да следваме Господа. Помните, когато Петър и Йоан бяха при Христос, и тогава Петър каза, Господи, с кой ще станем? С Йоан, нали? И той каза, той може да стане с минато до възкресението. Ти бе, що ти каза? Ти върни каза, ма следвай. Сега дума, нека да не гледаме кой. По-скоро да следваме Господа и да обичаме ближните си като себе си. И той каза така. Слушайте, любезни мои, не избрали Бог, онези, които са сиромаси светски неща. Богат с вяра. Вижте, сиромаси света, богат с вяра. Яра контраст. Сиромах и богат. Помните богаташе Лазар? Богаташе беше богат, според знаете на този свят. Лазар беше по-карие, още повече и болен. Зими другия, кой е успял? Богаташе беше успял, според страната на този свят. Но Лазар беше Божий човек. И когато е дома се издъха, няма кой къде отиде. Не защото беше богат, а защото не вярваше в Господа. Това беше проблема. Имам горе за богатия човек. И така, Бог избра някои с черма всички неща, но богати с вяра. И наследници на царството, което е обещано на тези, които го любят. Слава да бъде на Господа. Всичко това е от Бог към нас. Наследници на царството. И каза така. Но ако гледате лице, грях правите. И това е нещо много сериозно. Ако човек започне да гледа в църквата или въобще в живота, който живее, да има лицеприятие, да осъжда кой става и кой не става, да приема хората според това как изглеждат. И искам да кажа, че вижте, всеки от нас заслужава да бъде в ада, заслужаваше. Но Исус отиде на кръста и дава вечен живот на всеки, който вярва в него. Той не избира хората на този красив, он е интелигентен, като става, този става. Не. Той каза, елате при мен, такива, които сте, и после при мен 10 каза така, защото всеки, който пресвем, името Господне ще спаси всеки. Така че наистина трябва да имаме, значи, Исус не обича безусловно. Иска и ние да го обичаме. И да обичаме и ближните си. Сега, да бъдем престасни. Искам да кажа, че класовите различия нямат общо с християнство. Ще кажа защо. Да съм в църкви, такава служба, където усещам така, нали, сега има някаква група на интелектуалците, група на художници, група на той, група на той. Добре, ама аз не съм другите, за мен група няма. Разберете какво значи? Искам да кажа, че тези групи не са много божество. В Словото Божие има една група, кошарата. Кошарата е пастира. Там са и ягъцата, там са и кочовите, там са и овцете, там са и по-големите. Кошарата.
критерий за християнство е да бъдат кошарата вътре. И в кошарата да бъдат всички заедно с пастира. Така че не трябва да има различия. В църквата ще има някои, които ще бъдат духовни зрели. Ще има такива, трябва да бъдат толкова духовни зрели. Ще има такива, които ще дойдат сега. Не трябва да има презрение, не трябва да има гнев от високо. Ще ви кажа, защото преди време, когато аз повярвах 91 година, тогава като повярвах и някои от старите там вярващи сега, така може добронамерено ме питаха: братко, ти имаш език, бе, говориш език си. Към който език, бе? Аз не знаех още защо светлох първите месеци. И тя ме гледаха така, едва не, къде си сме ние? Вижте, това са неща, които не приближават хората един към друг, нито го приближават към Господа. Защото вижте, Словото Божие казва така: какво имаш ти? Това, което ти е дадено. И ако е дадено, що се ходиш? Това е много важно да различава. Всичко, което има християна, е дар от Бога, не поради заслуга на човека. И така, че човек не трябва по никакъв начин да приема дар от Бога като някой за него заслуга. Апостол Павел каза така, че в Коринтияни 4 глава 7 стих: защото кой те прави, се отличаваш от другите. И що имаш, което не си получил? Но ако си го получил, що се хвалиш, като че не си го получил? Като че нещо твое преди твои заслуги. Значи се ми казва, че дарби, таланти, служение, всичко, което е само на църквата, това е от Бога, разберете ме. Никой не е станал нещо в църквата, защото е имал нещо, някаква способност и е бил нещо повече от другите. Защото Бог е казал това нещо. Църквата е на Бога и той поставя църквата и да бъде това. Никой не трябва да има в себе си хвалба или нещо, да се мисли, че е повече от другите. Напротив, Словото Божие каза: ние всички сме братя, а той е Господа. Така че слава бъде Господа. И сега, истинско християнство много може да има приемане. Значи да има приемане и никакъв друг. И да не правим различия помежду си. Няма че кой как е обличан. Дали с ватенка, дали с костюм, дали с версачи и нещо друго. Това няма никакво значение. Всеки се облича според способностите си. Обаче въпросът е друго. Кой имаш със сърцето си? Ако Господ е тук, ще имаш със себе прегръщи едния, да прегръщи другия. Защото ще кажа, че именно любовта е тази, която показва кой е. Словото Божие казва: по това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. И след това любовта е един от най-важните критерии в християнския живот, които веднага показват на къде си ти. Ще кажа, защо вижте, Словото Божие казва така в Петрова 1:22: поне сте очисти душите си, като се покорили на истината, която докара до несъмнено братолюбие. Обичат се един друг горещо сърце. Сега, тук ясно каза, първото нещо, което се вижда в един новороден християнин, именно любовта. Ако няма любовта, замисли се на къде си. Словото каза: Бог е любов и този, който не любви, не остава още в смърт, не е познал Бога. Значи това е критерия, разберете ме. В Римляни 5:5 каза така: Бог е изял чрез духа си любовта си в нас. Значи той не иска нещо, което да го нямаш. Той ти го е дал. Иска се наистина да избереш да обичаш хората с тази любов, която Бог е дал на всеки от нас. Сега, всички вярващи са едно в Христос. Това е нещо много важно. Без значение как изглежда. Ще кажа, защо понякога има хора, които говорят за просперитет, за успех. Но идите говорят в Африка. Те ходят голи. Кой ще ми казва си? Къде си от тях, че живеят с камъни? Значи трябва да проповядаме Божието Слово такова, каквото е. А не друго наказване според културата, която живеем, и според света, който мисля, че е добро. Така че Словото Божие казва да обичаме ближния си като себе си и наистина да изпълняваме Словото Божие. Защо? Защото сме Христово тяло и по отделни части един на друг, така казва Словото Божие. В Римляни 12 глава от 3 до 5 казва така: ще е Слово Божие, не искам по никакъв начин да бъда голосовен. Така, който говоря, искам наистина да го потвърдя от Словото Божие. Така, казва така: защото чрез дадената им благодат, казвам на всеки го един между вас, който е повиден, да не мисли себе си по-високо, отколкото трябва да мисли. Но да разсъждава така, защото да мисли скромно, според делата на вярата, които Бог е на всеки разпределил. Кой е разпределил? Бог. Ако някой някъде нищо в църквата, това е, защото Бог е дал. Това е нещо. Не човек е заслужил нещо. И казва така: защото както има много части в едно тяло, а не всички части имат същата служба, така и ние мнозина сме едно тяло Христа, а сме части, всеки от нас е един на друг. Вижте колко ясно казва. Христово тяло, главата е тяло Христос. Ние сме части. И даже апостол Павел в Коринтия сравнява както един частен, както тялото на един човек, така го сравнява и Христово тяло, да може да го разберем по-ясно.
Коринтияни 12 глава. 27 си казва така. А вие сте Христово тяло и по-отделни части от Него. Значи, един ще бъде ръка, друг ще бъде крак. Няма значение кой къде е. Ние сме едно тяло и тя наистина, любовта е тази, която ни съда в едно. И обичаме се, служим един на друг. И това е много важно. Защото противно, че ако всеки действа сам на себе си, това става страшно. Ръката ще тегне една страна, как на друга страна, главата на страна, става хаос. Така че е важно да ходим по единство, наистина. Сега, и тук Словото Божие казва, че не извади Бог онези, които са сиромаси и светски неща. Защо говори точно сиромаси? Това е наистина много пише. Много места Словото Божие говори сиромасите. Ще кажа защо. Сиромасите са били една част от обществото, които са били едва не там натикани някъде. Всеки са да бъде успешен, богат, красив, интелигентен и сиромаха там са някъде в някъде в нишата. Обаче Господ дойде, при колко да е при рибарите. Рибарите бяха най-ниската прослойка. Той отиде при тях. И отиде при богатите, и отиде при фарисеите, и отиде при тях. И така видно точно да каже, сиромасите. Господ каже, аз дойдох, обичам всички. При него няма лице приятие. Бог каже, Бог не ги е на лице. Вижте, в много моменти в Словото Божие пише за сиромаси. И към Господ, че така ми откриваш да разбира, че ти обичаш и богатие, и сиромаха, и глупаве, и умни, и интелигентни, и не толкова интелигентни. Ти обичаш всички. Докато ние хората кажат, че нямаме такава любов да обичаме всички еднакво. Но Словото Божие, наистина, Бог каза да се научим. Даже Словото Божие каза, обичайте и неприятелите си. Любовта е важно да разберете, но ако можем любовта от християнството, остава на мъртва религия. Любовта е най-важно да ви кажа. И тук Словото Божие ще сега, когато Йоан Кръстител беше в затвора и изпрати учениците му да питат Христос. Той ли е този, който трябваше да дойде? Представете си Йоан Кръстител, там, когато беше кръщаваше Исус река Йордан, и каза, ето Божия таинец, който носи греха на света. Видя гълъба се от небето и той беше уверен, че той е той. Обаче, когато затвориха в затвора, мечете сини, започва съмнява, ама той ли е или не? И каза така, Йоан като чу тъмни се взят на Христос, пратят учениците да му кажат, ти ли си он е, който има да дойде и да чакаме? И тогава Исус каза сега. Исус каза, идете съобщете на Йоан това, което чувате и виждате. Себе прогреждат, които ти прохождат, прокарани се очистват, лъхи ги прочуват, мъртви се биват разцени и на сиромаси се поправя благодатта. Влизаме отново и сиромаси. Кой се казва? Най-на всичко останало и сиромаси са в приоритета на Господа. И ако в този свят сиромаси са някъде там, вънка, при Бога те са в Божия царство. Защото Бог ги обича и тях. Слава да бъде Господи. Не е важно, Лука 19, това беше Лука 19, там е за Захей. И Исус каза много хубаво си каза, човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Виждам, че отново долу. Сега да мислим, че Бог обича всички хора. И сиромаси, и погиналото, и и наркомани, и проститутки, сводници, всички могат да от при Господа. Той е готов да ги приеме. Слава да бъде Господи. Това не се това може само Той. Защото Той обича всички хора. Сега, ние като хора се определим на различни касти, ако мога да така. Обаче при Бога няма такова, при Бога няма лице приятие. Бог обича всички хора. И Словото Божие казва така сега. Лука 5 глава, когато Исус беше в дома на Матей, на бирника, той беше тогава Леви, и когато Леви направи общение да покани хората, да се запознаха за Исус Христос. И тогава фарисеите и книжници укоряваха Исус, казаха, що иде пи с грешници, говореха на учениците му. И тогава Исус каза така, здравите, нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова правилните, но грешните на покаяние. Колко ясно говори, той не се оправдава. Той каза, аз да дойдох. Така че, трябва да разберем, че ако Господ обича хората такива, които са, ние нямаме право да видим, то става или он не става. Не просто трябва да обичаме Господ с тази безусловна любов. И наистина това е много важно. В Колосяни 3 глава, 2 стих Словото Божие казва така, месете законното, а не земното. И наистина много важно, като християни, да знаем, че всички ще са пъти по един път към небето. И има нещо, което е важно. В Колосяни 3 ти казва така, преди да умряхте за този свят, животът ви е скрит и става Бога. Живота и моя, и на бедния, и на богатия, който е в Христос, живота му е там. Така че ние трябва на тази земя, преминайки през тази земя, да имаме любовта. Ако на тази земя не може да гледаме, там какво ще правим, кажете ми? Там къде ще крие Бог. Значи любовта е следващия елемент. И зато и Галатяни 5 така, вяра, която действа чрез любов, не чрез знание. Знаете добро. Обаче, ако няма любов,
Това знаят на полза. Фарисеите знаеха много. Ама Исус ни каза, тези хора говорят с Бога, сърцата се държи от Него. Така че важно е сега тези неща сега, които говорим. И като е богатство с вяра, къде е нашето богатство? Нашето богатство не е на тази земя. Вижте, в Марка 10, помните, един богат младеж имаше много пари. И дойде при Господа и каза, Господи, какво трябва да правя? Да получа вечен живот. И той му каза, пъй заповеди, знаеш, закона. И той каза, закона се опазва от си. Тогава се го погледна и го възлюби и му каза, едно не ти достига. Иди продай всичко, що имаш и раздай на кого? На бедните. Почему много сиромаси? Раздай на бедните и ще имаш съкровище на небето. И тогава този човек се обърна и се тръгна. Защото беше много богат. И тогава ученици се смаяха. И се каза, колко може да живеят в Божие царство? Уния, които имат богатства. В другия превод, Марк Вина каза, в другия превод, уния, които оплуват на богатството. Така че не трябва да допускаме сърцата ни да бъдат прилепени към този свят. Всичко, което има в този свят, остава в този свят, разберете ме. Каквото да има в този свят, милиони, милиарди, всичко остава тук. Това, което е ценно, вярата в Бога, Исус Христос да бъде сърцето ни. Помните Соломон, най-мъдрият цар, най-богатият цар, имаше всичко. 1000 жени, имаше лузя, вили, слуги, слугини, много неща. Цар, почитан. И знаете го каза? И сега може да прочете, и сега строя глава вкъщи. И видим как се направиха на сметка на живота си, и забрах назад малко, разбрах, че всичко е суета на суетите гони на вятъра. И после, накрая, последните си хора, ние така, бой се от Бога и пъй заповеди му, защото това е всичко за човека. Виждате какво става? Най-богатият цар, най-мъдрият цар каза, бой се от Бога, не ти трябва той. Да се погрижи Бог за всичко. Псалом 37 така, Давид каза, млад бях, остарях, не видях праведния оставен, нито потомство му да проси хляб. Така Словото Божие. Така че, нашето плане трябва да е в това, което притежаваме. Нашето плане е в Бога. Така че, наистина, и сега, когато говорим за богатството, така става дума не толкова за богатството тази земя. Богатство, което не очаква. В Филипяни 3 глава, 20 Словото Божие казва така, защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме спасителя. Там е нашето гражданство. И там наистина, понякога много хора питат, брат Пари, кой ще бъде там сега? Главният човек си ще има машина с кари там в небето. Само ще идем. Този, който е беден, си там ще има голямо богатство. Този, който няма къща, си там ще има къщи. И ние понякога правим аналогия за небето с това, което е там. Но грешим. В Словото Божие каже, нищо от тази земя не може да се сравни с това, което е там. Няма как. Апостол Павел отиде видя, нищо може да каже. Нямаше по-скоро да каже, по-човешки. Сега, тук в Словото Божие много ясно казвам. А според как е писано, каквото око не е видяло и на око не е чувало, и на човешкото си не е дохождало, всичко е приготвил Бог за тия, които го любят. А на нас Бог откри това, чрез духа, понеже духът издира всичко, даче и Божиите дълбини. Сега да можем нещо да разберем, но ние вярваме това, което Бог казва. Самия нашия Господ Христос в Словото Божие казва, 11 глава, втори стих, така. Дома на отца ми има много обиталища. И аз искам да приготвя място. И като направя място, ще да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. И една член ще казва, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота, и никой не дохожда при отцам, освен чрез мене. Слава да бъде, Господи. И тук каза, вие сте наследници на царството. Значи, наследникът получава нещо не по заслуги. Той да някой казва наистина ето, когато някой твой родственик си отива от този свят, получаваш наследство, което реално ти си го заработил. Той идва върху тебе. Бог да прави наследници на небето, на небесното царство. Няма как да разберем. Това е Божие обещание. В Лука 12 глава, вижте, Лука 12:31, когато Исус говореше на апостолите, и около него имаше едно множество от хора. Едно Исус знаеше кой е, нямаше кой да бъде извъднан. И той каза така, не бой се мало стадо, защото Отец си благоли да бъде царството си. Значи тази земя не се вълнува малко ли си, много ли си, това не е толкова интересно. Трябва да знаем, че там има нещо велико. Има нещо много голямо за нас, и той е от Бога за нас. Трябва да спокойствие и мир да кажа неща. Самия апостол Павел, който видя небето, и той каза така, вижте, Филипяни каза нещо, което е много важно. И това наистина е много силно.
Значи, говори като един човек, който е бил там, който е видял и той говори от тази позиция. Филипяни 1 глава каза така, 21 стих. Защото за мен да живее Христос, а да ме придобивка. Но ако живее в тялото, това значи плод от делото и така, що да избере не знае. Но не съм натясно между двете, понеже имам жена да отида да бъда с Христос, защото би било много по-добре за мен. Но да остана в тялото е по-нужно за вас. Сега дума, той на тази земя проповядваше, получаваше, знаете през какви изпитания в Коринтение. В Супризяк последно написан, през какви неща е преминал самия апостол Павел. Много неща. Бой, скърби, изпитания. И той каза за мен да бъда там много по-добре. Обаче каза, аз съм казал натясно между двете. И сега важно е да знам, че небето и то самия апостол Павел, наближавайки края на едните му, той усеща, че ще отива и ще казва сега. Това е много важно. Това са негови думи. Защото аз ставам вече жертва за времето на отнемането ми настана. И каза така, аз се подвизах доброто вестване, пътя свърших, верата пазих, везната се пази мене, бени се за правата, която Господ прави сега, ще вземем в ден. Той каза, какво света? Пътя свърших, верата пазих и вече очаквам наградата. Това е пътя, Ришма. Това е всеки. Така че, това трябва да е нашата цел, да бъдем с него. Самия апостол Павел каза така, в Филипяни, дано всякак достига до Христовото възкресение. Дано всякак. Падаме, ставаме, няма, може да бъдем пътя. Това трябва е нашата цел. И сега, понякога наистина преминаваме през изпитания и казваме, Господи, помагай, не винаги успяваме да се справим. Обаче ще им кажа, щом сме в пътя, щом се вярва в Господа, той няма да остане, няма да забрави. И в Римляни, 8 глава, 18 казва така. Но и ако сме чеда, то сме и чедани наследници на Бога с Исус Христа. Ако страдаме с Него, да се прославяме заедно с Него. Видим, когато казва наследник. И понеже се смятаме, че сега ще бъдем страдания, не служават да сравнят с славата, която има отведат към нас. И после казва, така ще ме дух свидетелство за нашия дух, ще ми Божи чеда. Бог ни дава увереност, той е в нас, ние сме в Него. И наистина това е нещо уникално. Всичко, което е написал Божие Слово, то е реално за нас, да е амин, кака Словото Божие. И сега, дилемата просто е пред нас, което се изправя. Да обичаме хората такива, които са, и да обичаме и да ги имаме на лице. Ще кажа защо, аз казах, има съмнение, в който виждаме хората в този свят, как едни хора се приемат, други хора нямат много добро отношение към тях. И си кажа, че Бог обича и богатия, Бог обича и клошара. Бог обича и проститутка, Бог обича и слоника, Бог обича всички. Целта е, всеки един човек е Божие творение. Много се казал, лоши хора няма. Лоши господаря. Зависи кой господар е той. А с Христос Бог те приема, така каквото си е, и стъпка по стъпка те освещава и те подготви за небето. Ако си от дявола, може си най-красивия човек в този свят. Може си най-силния, най-мощния според света и ще погинеш. Много важно е да бъдем верни на Господа. В Словото Божие казва, че Бог не гледа на лице. Сега, да обичаш ближния като себе си. Какво значи това вижте? Може да кажа с няколко сега. Някой ще каже, добре. Аз чул съм хора, които казват, аз обичам целия свят. Това не е любов. Любовта е, обикновено трябва да имаш обект на този любов. Човека, който е от тебе, който виждаш. Как да обичам, когато не виждам? Матея 7:12 Исус казва така, прави на другите това, което искаш другите да правят на тебе. Го не взема отношение. Ако ти ще бъдеш уважаван, почитан, да прави добро, не зло, прави така. И точно това прави. Който сега дума, Бог дава принцип. Относно този завод, това любовта, още Левит 19:18 казва така, да нямаш омраза срещу своите хора, но да обичаш ближния като себе си. И помните, когато Исус Христос беше изпитан от един човек, който го пратиха законниците пред Христос, и му казаха на Исус, кажи ни, коя е голямата заповед закона. И кой ще каже да е Исус Христос. Обаче Исус няма как да бъде изненадан, той е Господ. И тогава Словото бъде каза, един законник дойде да го изпита. И му каза, учи коя е голяма заповед закона. А той рече, да възлюбиш Господа своя Бог от всичко сърце, от всичката си душа и всичкия си ум. Това е първата и голяма заповед. И втора подобна не да възлюбиш ближния като себе си. На тези две заповеди виси целият закон. Слава да бъде, Господи. Искам да кажа, разберете, любовта е най-важна, най-ценната. Вярата си е вяра. Вярата Бога е добра, обаче ако нямаме любов, разберете ма, нещата са малко. Човек трябва да се пита, замисли дали наистина вярва в Господа или дали Бог е в неговия живот.
Няма как Бог да дойде в твоя живот и да нямаш любов. Няма как. Бог идва в твоя живот да живее чрез духа си. Така че наистина любовта е нещо, тая, което показва колко истински вярата в тебе самия. Вижте, преди мен 13 глава говори за закона и за любовта сега. Че любовта е тази, която изпълнява закона. Ще кажа, защото има в момента църкви, които стриктно се опитват да пазят закона, макар че не успешно, защото това е, че нито един човек не може да изпълни закона и нито човешката няма да се прави по закона. Закон познава само познават на греха. Но нищо на какво се казва, любовта изпълнява закона. Римляни 13 глава, 8 стих. Не оставайте никому длъжни в нищо, освен един да се обичате, защото който обича, други го изпълнява закона. Този, който обича, не лъже, не краде, не пожелава жената ближния си, не прави нищо лошо против ближния си. Значи любовта сама в себе си изпълнява закона. Понеже заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай и кое да е било друго заповед се заключава тези думи да обичаш ближния като себе си. Любовта не върши зло на ближния, следователно любовта изпълнява закона. Слава да бъде на Господа. И така в Галатян 6 глава 2 стих отново пише, че любовта има изражение. Това не са само думи. Това е начин на живот. И Словото Божие казва така: един други му теготите се носете и така изпълнявайте Христовия закон. Един други му. Значи, християнство не е само цел да бъде само ти добре. Напротив, трябва един други да се обичаме, да се грижим за друг. Да, в Филипяни казва така: считайте другия по-голям от себе си. Това е нещо много силно. Всеки човек се хлъби някъде на високо. Обаче Бог казва: смирявай се. Помните, когато апостолите бяха заедно, Исус тогава ги подготви, как ще отдадат на кръста, ще разпадат на кръст и ще умре, ще възкръсне. Те тогава не разбираха много думите, които говорише. Но тогава един други почнаха да се питат: кой ще бъде прав сега между нас, кой ще бъде прав и някой го няма. Смълчеше и четири кога седнаха заедно. Той каза: какво се препирахте пътя ми? Какво стана? Те мълчаха, бяха гузни. И той каза така: който иска да бъде пръв между вас, ще бъде всички посеян, всички слуга, служител. Така че вижте, много важно да уважаваме другите, да почитаме и да имаме сърце на слуга. Не да се големим, напротив да смиряваме пред Господа, защото гледа така, че Бог на смирение дава благодат. И Словото Божие, като каза: вижте наследници на Христа. Това е много свесих наследници. И сега ще виждам сега отново относно любовта. В Галатян 6 глава, 9 и 10 стих, това са 20 стих, които завърша с малко. Казва така: да не дотяга да вършим добро, защото ако се не уморяваме, съвременно ще поженем. И те, доколкото имаме случай, нека стоим добро на всички, а най-вече на своите повяря. Може в неделя ще говоря почва върху добрите дела, които им да учим. Но като цяло, нека да няма лицеприятие. Нека да обичаме да гледаме на хората с любов, да служим на друг и най-вече нека да се опитаме чрез Божията милост, чрез Божията любов да покажем на хората, че има един, който ги обича. Нека Бог да благослови. Амин. Амин. Нека се молим сега. Гале! Има някой, който се моля? Амин. Слава на Бога. Слава на Бога. Добре, нека се молим за кратко. Святи Господи, пред Тебе се може в този час. Благодаря Ти, Боже, днеска чудесен прекрасен ден. Това че съобщение, което техме Господи Божие, наистина Словото Божие днеска ни говоря, да се научим да се приеме един друг, така както Ти ни приемаш в Христа, Господи Боже. Наистина, татко научение, Господи Боже, както Ти ни геш на лице, така ние да гледаме на лице, да гледаме на човека като Божие творение и Твоята воля, Боже, всеки от нас да бъде проводник на Твоята благодат. Сега Те моля, татко, нека Твоето мъдростта състата ни, нека, татко, и през тази седмица, която преживяваме, Господи Боже, давай ни възможност, Господи Боже, Словото, което е към нас, и да го практикуваме, и да го живеем. И най-вече ще моля, Господи Боже, нека Твоята любов да бъде реална взаимоотношението на святи, Господи. Защото сам Ти казва Словото Боже: по това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Нека Бог да благослови свята вече, Боже. Ти остане с нас и преслача стая вече, Боже. Първи се молих Твоя, Боже. Амин, татко. Амин. Амин. Ами, после моята промени за баща ми. Да? Баща ми е тежко болен в болницата. Съвсем. Вчера му правих операция. Един бъбрък не работи, 11% бъбръка му. И само. Гали! Вода има и вода в белия дроб. Добре. Бях цял ден при него в болницата, от една седмица с него се занимавам. Да. Добре. Святи Господи, пред Тебе се може този час.
Ето братчо, най-Боже, брате в Холандия, Господи Боже. Аз те моля, татко, не се за проблема, който представи сега за баща си, Господи Боже. Ти знаеш, Господи Боже, какво става там, наистина в това тяло, Господи Боже. Всичко е пред Тебе, Господи Боже, аз се моля за милост. Моля те, Ти се поставиш, Господи, в живота му. Наистина те моля, татко, и сило, татко, нека Твоята ръка да върху него. Знаеш, Господи Боже, коя част е наранена в този част от този момент. Каквото става, Господи Боже, Ти дай мъдрост на лекарите, които те направят процедурите, Господи Боже. И най-вече се моля, Ти се постави, Боже, в живота на бащата на Господи Боже. Моля, татко, в името на Христа, наистина те моля, татко, ерхаледреба, санта пеледрехаталедреба. Се постави, Боже, на Тебе опаваме, на Тебе се надяваме, Господи Боже. Си Бог, който върши чудеса, Господи Боже, днес. Амин, татко. Амин, Боже. Амин. Амин. Слава бъде на Господа, брате. Ще се молим, брате, ще се молим така. Се подкрепяме, вярвам, че... Слава на Бога, вярвам, че Бог ще свърши което е необходимо. Амин, амин. Амин. Лека вечер. Лека чест всички, Бог да ви всички. Благословен вечер, лека чест. Чао, чао. Слава на Бога, Бог да ви всички. Слушам. Чао, чао. Васек, как е, Васек? Как? Дете ми? Хубаво, как мина? Хубаво, братко, хубаво. Днеска имаме още един брат Тодор, той е в групата. Да, видях днеска като покараха, да. Да. Само, заедно сме така. Лека. Сами все повече, лека да хората. Хубаво, братко. Хубаво. Айде, да ставам, братле. Лека. Чао, лека. Чао, лека всички. Чао, лека. Чао. Гале! Халелуя се, Боже. Халелуя се, Боже. Няма да като Тебе, Господи Боже, Бог на Ти,